успява дори да шутира с Делев. Емил Велев е бесен. Хубаво центриране там на Спас Делев. Вратата на Иван Караджов. Още веднъж ситуацията от... Няма засада. Маркиньос с Гърди успя да поеме топката. Маркиньос към Платини. Спас Делев и това е 1-0 за ЦСКА. 39-та минута на двобоя. Каква перфектна атака. Литекс. Още веднъж да видим тази ситуация. Тук при този пас имаше съмнение за засада, но тя... Не знам дали бе точно на Спас Делев. Маркиньос не бе в засада и както винаги прегръща Милен Радокал във вратата на Славия Божов. Божов как щеше да изненада. Топка Спас Делев като по чудо. Нелсън няма засада според тъчрефера. Грегори Нелсън в опасна близост до Петров. Грегори Нелсън шут и прекрасна намеса на Емил Петров. Жената топка от Маркиньос към Спас Делев нямаше засада. След това напомня ви шут от далечна дистанция. Божов също се ядосва. Още веднъж тази ситуация. Топката попадна в Радослав Димитров. Той шутира. Караджов бе несигурен в изявите си и позволи на Божов на терена. Още веднъж ситуацията с лакът Басо. А в последни край на матча и ЦСКА е с купата на България по футбол.